Виждаме, че покрай всички видеоклипове, с които се занимаваш, все пак ти остава време да запишеш някое друго парче, да се снимаш и в някой друг клип и ти, не само зад камерата, пред камерата. Последният ти проект, доколкото знаме, с Поли Генова, там поднасяш шотове, пиеш шотове. Как така стана, че почнахте да работите заедно и как стигна до това парче и до този клип? Ние с Поли бачкам от много давна. Имахме едно парче за един български филм, написано от Стефан Димитров. Такова добро парче, смислено. Тя е много приятен изпълнител. Аз принципно много им се кефа и на малките там, и на Бомбон. Много така, в тези деца има потенциал. Тя е, нали, от Бомбон излезе. И имат си бъдеще тези момичета. Много са добри. А пък Поли ми е много приятна певица. С нея няма, след като тя поиска, няма начин аз да откажа, разбираш. Кефиме се заедно, бачка добре. И то първо почна на шега. Това парче... Изпихте по няколко шота? Изпихме по няколко шота. Първо направихме нещо съвсем различно от това. После решихме, че има потенциал. Направихме си го цялото. Решихме и клип да снимаме. И така се случиха нещата. Натъгъдък, нагъдък, на майтап. И така, някои хора доста го изхейтиха. Не знам какво толкова хейти имам в парче. Това е работа. Някои закефват, другите хейтят. Е, не, парчето е яко, но може би е по-различно от другите неща, които си правил, и може би определени хора с някаква нагласа са тръгнали към това парче да видят. Шошо едва ли не е от Снайпер Рекърдс с годините. Може. Еми, виж, аз моите неща, които си ги правя, са такива. Е, сега пуснах, сега, преди 3-4 месеца пуснах едно парче. Бето си е в моят стил, аз си обичам тежките неща, но брат, като устарявам малко, искам вече да се успокоя, по-леки неща да се правя, по-лейзи, по-музикални. Виж, вече тази агресия, като че ли няма, не остана в мене толкова много. Като погледна какво се случва в България и като погледна ли какво става с обществото, и пак така почва да се възпоменява някаква агресия, но гледам да заглуша с някакви по-позитивни неща, защото нали се сещаш, че ако се вглеждаме постоянно в нашето общество, ние трябва нищо да не правим, трябва да сме само едни некадърници по цял ден да храниме обществото, да храниме политиците, да храниме... Аз избягам от това нещо и гледам да си върша моите си неща, да си работя в моя сектор. Много се радвам, че момчета около мен са така. Аз мисля, постоянно се оплаква. Общо взето, оплакването води до още по-голямо оплакване. Между другото, с нощи, докато си мислих днеска за това, че се видим с теб и си поговорим за някакви неща, се сетих, че точно на масата ми продължава да седи твой албум с Деко. Братле, аз съм си фен също. Деко е страшен. Той се ожени сега в Скопие и те там действат, момчета имат си Arena Records. И са много продуктивни. От тях излезе и сега най-добрите там, които са Сладкария, Скит, Близнаците. Те излязоха от Arena Records, всичките добри артисти в Македония излязоха от там. Нали, ако изключиме Сав, разбира се, обаче те Сав там са със статус на легенди. Нали. Говориме за по-младите. Деко е изпълнител, който аз съм голям фен и просто той къса като животно, много добър. И лириката му, и флоа му, и начина на разсъждаване, на мислене, поклон. Ти имаш различни фьючеринги с различни хора, но като че ли най-много фьючеринги имаш с Сарафа. Планирате ли да издадете общ албум, както с Деко ви беше общи албум? Или... Ами планираме си, обаче... Аз съм малко несериозен в това отношение. Защото ти е хоби... Защото, да речем, правим една песен заедно, но от месец на месец. Абе, може би, ако така продължаваме, след година може да пуснем така албум с 15-16 песни. Защото ние си правим песни, обаче аз съм някакъв такъв, не ги пускам, не ги показвам. Просто те са в компютъра, откъв зори, аз не знам. Може би трябва да ги пусна някой ден. Трябва според мен, трябва си. Да. Значи да очакваме албум Шошо и Сарафа. Може, да. Може след зимата, сигурно, пролета. Не, сигурно ще пускаме общи неща и с Андрей, и с Ди, и с Екса. 100% ще има. Те са активизирали сега, насъбрали са Power от лятото.
с нова енергия се връщат. Затова съм много надежден, че ще почваме пак да пускаме разни работи и така. Какви нови неща правиш в момента? Втори албум почти е готов. Продължаваме само напред. В смисъл, музика правим нон-стоп, бате. Любов към музиката, you know, forever. Това е. Кога да го очакваме този албум? И до следващата година, втория. Клипове от него ще вадите ли преди това? Видео снима както не мога пусти без клиповете. Най-скоро какво видео да очаквам от вас, парче? Еми, с Мария Илиева имам един фичеринг, който трябва да излезе до месец-два. Едновременно с Шошо бачкаме по някакви нови неща. Доста нови неща са. Ще излизат само малко време, енергия. Не мога да се концентрирам на всичко едновременно. Сори, брат ми. С участие и с студио партии си и така нататък. Казвам се Васил Николов, но някои ме познават като Васко Теслата. Прави и продуцирам хип-хоп от 14 годишен. Това е моята страст, това е моя живот. Елате с мен, за да ви покажа отблизо тази музика и тази култура. Това е Urban TV с Васил Николов. Започваме!